Здравейте, приятели! Аз съм Теди. Отново е четвъртък и сте отново с мен с ново видео в канала ми. Днешното видео ще изпея поздрав за Деница Желязкова от 10 Б клас с песента на Силвър и диджей Цеци Лудата глава Амстердам и за ППМГ Гео Милев класа на Сиси, Гого Гочев и Томи Панчев за 11 Д клас. Преди това ще ви покажа дисковите на училищен мюзикъл. Аз сега ги взимам, приятели, и ще ги покажа. Първият на училищен мюзикъл, песните от първия филм. Книжката. Това са Трой и Габриела. Те са ми любимите герои от училищен мюзикъл. Има 3 филма на училищен мюзикъл, приятели. Както съм ви казвал, идолата ми любима героиня е Шарпей от училищен мюзикъл. Следващия е песните от училищен мюзикъл 3 на прага на колежа. Това е книжката. Следващия е Best of Hannah Montana. В този диск има песни от Хана Монтана от всички сезони. А бонус песента е Are You Ready? Тази песен е от 4-ти сезон, който е Хана Монтана завинаги. Вече съм я пял. Само че Soul Seekers Radio Mix. Общо взето в този диск, както ви казах, има песни от всички сезони на Хана Монтана. На училищен мюзикъл 2 песните. И това е диск, който е в такава картонена кутийка, защото, както виждате, пише това е CD и отдолу, както виждате, пише плюс ексклюзив Behind the Music DVD. 2 диска са. Това е единия.
И това е другия. Книжката, извинете, приятели. Книжката. Ще я покажа отблизо, приятели, защото сега, ако така го завъртя, нали, по средата е тази дискотопка и ако го завъртя, може да ви се завие свят. Не знам, но на мен не ми се вие свят, когато го завъртя. Когато я завъртя, де. И диска е като дискотопка, както виждате. И не на последно място, раздвижи се Dance Dance или на английски Shake It Up Dance Dance. Това са песните от първи сезон на Раздвижи се и това е CD плюс DVD също. Два диска са. Това е единия и това е другия. Книжката. Много интересна, приятели. Между другото, другия диск, който е DVD, на него има песни и това са видеа за инструкции, ако някой танцува. Да включа микрофона, приятели. Почвам. Диамантите ги копам с лопата.
Amsterdam, dam, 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 dam. Точно там, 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 там. Дам, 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 дам. Аз съм голям, обаче много съм голям. Газ, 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 газ. Само аз. Раз, два, три. Амстердам, дам, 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 дам. Точно там, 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 там. Дам, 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 дам. Много съм голям, обаче много съм голям. Газ, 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 газ. Само аз. Още раз. Продължавам и, приятели, трябва да си включа микрофона да се зарежда след като приключа с видеото, защото пак се чуват тези звуци. Както ви казах в предишното видео, тези звуци се чуват, ако трябва да се зарежда. И ако няма батерия, смисъл, ще му падне батерията. Пишем се като свърши пакета на английския мъж, само кеша пътя чърч. Пишем се като пета им правим да пърч, пакета на английския мърч, само кеша пътя чърч. Кои върху се отбиват, живота ги върша, да се държат направо не издържа, били се били само да се не поддържат, къде окей, път на данти има само истински факти, къде прямо са неадекватни работи, беше много но всеки със срема да направя комунистова, комунисти свете, и за мания да за слабли, маши. Схем, превърте, защото я не обичам да вземате, като отчитам да съм който спомни си половина висока, почвам да не като не дока, върху познаната стока, пакети на забраната, центъра на камня и пива, никой не знам да ги не знам, да ви да кучерно остан, плайна не да там, и ще остан. Оп, върху висока, там се сграда,
Защитата и ще си време пълна измама. Слушаме се като пълна, а дета им правим да пърш. Пакета махтинския мъж, а само да кеша пак да чеш. Слушаме се като свърш, а дета им правим да пърш. Пакета махтинския мъж, а само кеша пак да чеш. Это абсолютно не. Там все сильно уверен, разумно долго поколение, не испытывал никакого везения. Игра при сложении думания, на него даже средний, на золото золотое, врага каши, като испарение, не добавляется на выхлеб, но не за текст, то окажет туда зеленый, не, видя снищный, как обожал, не может энциклопедия, книжка идет светла, и тешка, дичка, полнота, смешка, академия, и дичка, вода, всяка беседа, терминал души, и с компонентами медицины. И това беше всичко от мен, приятели. Изключих микрофона. Благодаря ви, че гледахте видеото ми, че ме изслушахте. Ако ви е харесало, дайте по едно палче нагоре. И не забравяйте да се абонирате за канала ми, да натиснете камбанката, за да получавате нотификация. Всеки път, когато кача ново видео, което е всеки четвъртък, последете ме в Instagram и в TikTok. Целувки и чао, приятели! What's my name? What's my name?